Добър заварил. Как си? Добре съм. Севги, къде е Севги, къде е? Ето ви го Севги. Ала съм тук, како те всички мене така играва, ще не показва. Защо? Какво те показват? Играева нещо. Какво игра на нашата, ба? Пак трябва да играм на нашите. Маре, играващи. Играващ? Няма играващи ли? Изгряващи Маре, ли? не играващи. Сега всеки на мене показва кой не е сам. Разбърваш ли? Не съм. Аз сама ли бях? Ти показваш с някой се подгряват. Марата, играване. Как? Само да ти кажа, Севги, аз на теб не ти изневерявам. Днеска, откак съм влезнала в лайфа, викам, аз с никой няма да правя битка, само с Севги ще правя. От тук нататък. Не изневерявам. Няма проблем. Наказваш ти? Наказващи, не Сурата, пак наказванещи, качуй за наказванещи, Сурат бе аз, призрак. Ти какъв шейтан си. Искам да се разсакате, защото той има 800 човека. 42. Не може да сме на 42. Топ 7. Ау! Кома? Викам на моите хора. Сега играваме наказванещи. Ашкам няма да играе на наказване, Корко. Не може да играем на наказание. Той е много силен. Как ще е силен, бе? Вие луди ли сте? Ние 2 лъва може да му фърлим на главата. 150 човека сте! 150 човека! Ашкам са на барме, обитанем. Се не се вилам. Ау! Сега ще трябва да дам турмъчи. Та що коншма с тим. Ти много си страшна момиче излезе, ма. И как ще съм страшна, момиче? Никога. Не, Ашкам, никога не съм страшна. Аз към тебе съм много добричка. Ще ти правя кускус. Всичко, което... Лапа да имеш, ще праваш. С юрта, сам сака. С юрта съм сарва сака. Ти много знаваш, вала, миле. Лапа да еме, вика, ще прави. Лава доски, вика. Преди, нали, съргане ме имаши, лаба да ме имаши. Съргана е, да, ти знаеш, това е за хемоглобина, ти без това си много бял. Желязото ти е ниска. Ти имаше, пеката! Киме барда, нашкам, киме ли синирление? Синирление ти не бен. Киме синирление, съм битанем. Киме ли барда? О, досватма. Ще се върна сега. Третия ята ще идвам от мердивените. Защо? Защо?